Cheers Bar de Party е мястото, на което жителите и гости на град Варна могат да се насладят на невероятната обстановка без цигарен дим и да се потопят в атмосферата на нощния живот на града. Cheers Bar de Party се намира в централния квартал на Варна Левски на улица Димитър Икономов 36. Капацитета на заведението е около 300 човека. Нека да ви разведа из неповторимата обстановка на Cheers Bar de Party. Нашето заведение предлага на своите гости разнообразни тематични партита и гости-изпълнители. Това е мястото за вашия рожден ден, фирмено парти, с повод или без, просто след натоварения работен ден. Тук може да се насладите на невероятни коктейли, поднесени с изключителен професионализъм, капка въображение и, разбира се, усмивка. Вече ви представихме атмосферата на Cheers Bar de Party и очакваме нашите гости. Време е за парти!